Георги Кадиев е при нас, дами и господа. Познавате го добре. Добър ден. Добър ден, казвам. Опозиция със сигурност ли е БСП в този парламент? Най-лесното е да кажеш, че така те е отредил избирателя и просто оставяш другите да се оправят. Според мен предстои да видим какво ще бъде БСП. Беше Йотова тук, чета изказване на други ваши колеги, които са в ръководството, казват, така е решението, ние трябва да сме опозиция, като че излиза, като че ли това е мнението на партията? Това не е мнението на партията, тъй като партията никой не е питал. Трябваше да направим референдум и да чуем какво ще ни кажат хората. Окей, аз направих нещо подобно на моя сайт. 3-1 наистина бяха в полза на това да не участваме в правителство. И най-вероятно такова ще бъде мнението на партията, но ние всъщност не го знаем. Например, се чух гласове, че по-лошият вариант за България от вашата опозиция, от предсрочните избори са по-зле отколкото кабинет, така че ако се стигне до там да не може да се направи, може ли мислите в посока голяма коалиция? Има ли въобще шанс? Първо, голяма коалиция не е достатъчно. 123 гласа всъщност не са голяма коалиция. Ако добре, се прави нещо, според мен единственият шанс, който може да се направи в момента, стабилен за България, ако мислим не за партията, за България и вероятно всички партии ще загубят от него, е някакъв тип програмно правителство с превес на ГЕРБ, разбира се, като най-голямо. Означава да е относително равно отдалечено от... Такова гледахме на Орешарски. Вижте, в Македония 2001 година, когато беше войната и в много силна криза, те направиха правителство с двете най-враждуващи македонски партии и двете албански партии също враждуващи помежду си. Понякога такива невъзможни. И ние също сме в тип война. Тази криза, която се задава, вие говорихте за КТВ преди малко, ако тръгне банкова криза от това, което се случи с КТВ. Добре, вие казвате, мислите ли, че е възможно да се направи такова нещо в България, да станат и другите партии в такова голямо правителство? Вижте какво се е случило в Берлин след Втората световна война. Разделят го на 4 сектора, управлява се, но все пак остава един град, като всяка част си има нейната легитимност и 4-те велики сили. Според мен системните партии в този парламент. Ако този как се каже, преди Хонекер, където беше на компартията немската? Излезе ми и на мен. И кмета на Берлин на източен, докато дръпнаха стената 61-а. Така, да, но 15 години по-късно. 17 дори. Според мен системните партии в този парламент, това са ГЕРБ, БСП, ДПС и Реформаторския блок, като символ на старата десница, трябва да търсят някакво решение, което да е стабилно. Мислите, че е възможно? За ДПС са категорични. Тия преговори, които виждам в момента от страна на ГЕРБ, са по-скоро театър. По-скоро математически. Защото ми изглеждат като проформа преговори. На мен така ми изглеждат. Да сравняваш програми и да кажеш 99% съвпадат, ама ние няма да правим коалиция. Тогава за какво ги сравняваш тия програми? След като ти предварително си решил, че няма да правиш. Или с някой друг. Отиваш на преговори с Патриотичния фронт, гледаш само половината от точките, излизаш оттам и казваш, ние ще правим коалиция. Ако не се разберете за другата половина. Ето за това нещо. Това не е математика. Това не е математика. Аз имам усещане, че в момента се опитват да сглобят 125-130 гласа, които ще се разпаднат в първия момент, в който има непопулярно решение, защото тогава всеки ще усети, че започва да губи популярност. И всъщност партиите, които останат извън коалицията, ще печелят повече от партиите вътре. И затова трябва да има, според мен, наистина някаква споделена отговорност. Тази формулировка е добра. Споделената отговорност. Само, че тя не е ГЕРБ, като говори, другите да мълчат. Защото такова усещане имам в момента. Не знам какво ще стане. Аз примерно съм много любопитен, ако те върнат мандата и дадат на нас мандат. Какво ще направим ние? Защото... Няма ли да го върнете? Вчера чух едно такова изявление, че ние ще го върнем. Макар че аз поне не съм чул това нещо да е било обсъждано вътре в Националния съвет със сигурност. Какъв е шанс БСП да направи с това мандат нещо? Не знам. Но според мен трябва да опита. Колкото и да с 39 гласа наистина звучи абсурдно да направиш правителство. Но това означава ли, след като си казал, че не искаш нови избори и това е най-лошия вариант, тогава какво си направил ти, за да не се случат новите избори? Въпроси от Фейсбук пускаме зрителите. Ето, изобщо не вярвам политиците да слядат на земята, да не витаят в облаците. Хората са разочаровани изцяло от политиците. Изцяло. Те не вярват дори и на такива послания. Програмно, национално. Те ни наказаха съвсем ясно с това, че гласуваха под 50% и ни раздробиха, направиха на практика невъзможна стабилността. Или много трудно възможно. И затова в момента наистина трябват нестандартни решения. Решението, събираме се 3 групи и правиме 120. Защо да не е? Другото е дясна партия, прави се ГЕРБ, реформатори, някакви патриоти подкрепят това. Има 126 човека, но горе-долу правителството е до голяма степен
ясно, с политика и с посока, която знаем. Идва първия проблем, трябва да се увеличи цената на тока. Патриотичният блок казва категорично не, ние искаме да се сваля. И напуска. И какво правим тогава? Ето затова ви казвам, при първата криза, и тогава ще трябва да започнат да купуват депутати от тук малко, от там малко по 5 човека от другите групи, за да сглобят тия 130, което за мен е толкова нестабилно. Аз наистина не давам на такова правителство живот повече от максимум една година. Максимум. И то с много труд. Още един въпрос към вас. Пускаме зрителите. Калин Кирязов. Народа ни отреди да сме в опозиция. Как го разбраха другари от БСП? Това, защото втори на изборите ли? Че те бяха втори преди една година. Тогава що не бяха в опозиция? Ами защото тогава имаше 4 партии, от които 3 искаха ГЕРБ да не е на власт. Всъщност, да, ние загубихме на тези избори спрямо ГЕРБ, но мнозинството от хората искаха друг тип управление. Аз не искам да се връщаме назад. Може би е било грешка. БСП си понесе негативите. Цената е платена. Вие сте 39 човека. Платихме я повече от двойно. Да, от 84 депутата направихме само 39. Не ми се иска да правиме същите грешки. И в момента наистина човек трябва да се постави въпроса, кое е по-важното? Стабилността на България или неговата партия? Добре, какво ще направите ли такъв референдум за участие в властта или не? Правите ли готова срещу партийния референдум? Вече ги питат. Според мен вече е късно. Трябваше до сега да сме го направили. Той може да се направи наистина за 1-2 седмици, дори да не е в пълния си размер към всички членове, поне да бъде до областни и общински ръководства. Щяхме да имаме 2000 души, които нещо да са казали. Сега гледам, че ГЕРБ, между другото, правят нещо такова. Да, такъв понеделник свикват. Ама само с 200 души, което... Те викат ръководство на България. Да, което и го наричат референдум, което всъщност не е референдум, а по-скоро партийна софра някаква, на която... Дадено ще чуят мненията на всички ръководства. По-добре е от нищо, да, но е много далеч от референдум. Трябва да се научим да слушаме хора. Защо лансирате тази идея за програмно правителство? Не ви ли е страх вече от това? Такова беше Орешарски, такова беше експертно, такива сме гледали през годините, не са завършвали добре. Ами, измислете нещо по-стабилно. Аз не мога. Аз това съм измислил. Може би някой каква. Окей, това програмно правителство ще бъде тип коалиция. Само, че няма да бъде с... Очевидно в него не трябва да има политически лидери, които защо да не трябва? ГЕРБ се е спечелил, да, коалиционно правителство голямо, но защо ГЕРБ да не управлява? Ако успее, да, нека. Хубаво, нека опитате. Според мен ще бъде нестабилно. Да подкрепите, ако кабинетът е от ГЕРБ? Аз не знам какво ще бъде решението на парламентарната група. Може и да ги подкрепим в деня на самото гласуване на правителството. Символично като това, че признаваме, че те са победили. Но тук нататък не мисля, че има много решения, по които няма да ги подкрепим. Нито по данъчната реформа, сливане на агенция НАП и митници. Защо да ги подкрепяме? Това е най-голямото безумие, което могат да измислят. Или пък не знам, енергийната сфера. Нека да видим какво ще предложат. Пускаме Фейсбук, зрители. Божо, ама вие там сте, за да се оправи живота и правилата на хората в тази държава, или сте там, за да си оправите вашите партийни интереси и доходи? Кадиев, ти си единствен, който заслужава уважение в БСП, ама и ти на моменти отлиташ на някъде, слезте на земята и не правите нещо реално, бе, хора. Първо, не съм единствения. И тук ще се върна на преференциалния вод, който всъщност показа какво мислят хората за нас. Колко влезаха преференциално при вас? 5 души от 39, но единствената причина за това нещо е, че на много места направихме само по един мандат и имаме около 40 души, които са направили достатъчно преференции, за да бъдат в парламента. Тоест минали са 7%. Примерно давам пример с Благоевград, 3 са направили над 7%, но там вкарваме само първия. Вигенен. Да. Или давам примера с Ловеч, също 3. И между другото там номер 6, който аз не познавам, Йотов се казва, е направил близо 10%. За мен изненада. Очевидно има хора, които имат някаква собствена тежест, работили са, допринесли са нещо, със сигурност са дошли гласове, които всъщност не са на БСП и това беше смисъла на тия преференции. И такива хора трябва да се търсят. Въпроси, пускаме зрители. Веселин Стаматов. Господин Кадиев, ако следващото правителство започне да прави желаните реформи, конструктивната опозиция БСП ще има ли обязателство? Задължение, да. Така да се каже, руското присъствие е трайно. Да не пречи на реформите с цел политически дивиденти, като използва протест, тачки, парламентарни приеми от типа Мая Манолова. Ако говорим за пречене на реформи, трябваше да започнем с това, че ГЕРБ отсъстваше 2-3 месеца от парламента. И всъщност... И ще се върне Костинбродската афера. Да, и ще се върнем и много преди това. Затова ми се иска да гледаме напред.
протести и стачки ще има тогава, когато правителството заслужава да има протести и стачки. Първо, това е работа на синдикатите и ние не можем да кажем на синдикатите кога да излязат и кога не. Освен това е абсолютно нездравословно да няма такива неща, защото те всъщност са някаква спирачка пред това, което правиш. Пускаме пак. Ана Асия Вълканова. Няма нужда да споделена отговорност. Мажоритарна система, всяка личност си носи отговорност. Не, ние все пак сме формирани в... Първо не сме мажоритарни. Но те предават мажоритарни избори, вече за да не гледаме тези неща. Това е... Според мен най-доброто решение. Мажоритарни в два избора, но все още не сме стигнали. Подкрепата на Лютви Местан отхвърлена от ГЕРБ. Имаше много твърдения, включително от БСП, зад колисни връзки между ГЕРБ и движението. ГЕРБ казаха ясно. От ДПС подкрепа не търсим. Всъщност търсят. Според мен, само че не е явно. Как не явно казаха? Коалицията най-вероятно ще има. И тя ще бъде по единствения начин, който изглежда възможно в момента. ГЕРБ, реформаторски блок, патриотичен блок. Не знам дали е толкова възможно. Там са едните обясняваха Корман Исмаилов как е човек на Ердоган и Касим Дал, другите обясняваха как тия са Корман Исмаилов поставя искания, беше тук Румен Христов, каза, че се оправят, нали, омеквали, но каза, че тия са луди националисти. Как ще стане тази работа? То друг вариант съвсем няма. Другия вариант вече наистина е този тип вариант за реформатор за патриотичния блок означава, че Атака ги изява на секундата. Да, те го съзнават много добре. И за един мандат ще влезе да... Поведението на БСП в момента също е много важно, защото ние все пак сме някакви скачени съдове пък с АБВ. И може би и с Татяна Дончева, макар че при нея е малко по-различен профил. Тоест, губейки при нас, интересното с АБВ, и всяка партия се съобразява с това нещо. Не видях в тази платформа на реформаторите, пише, че с вас сте може с ДПС, с ББЦ, с Атаки, но за АБВ нито дума. Те пък явно с АБВ се разбират. Не. Според мен реформаторите въобще не знаят какво искат. Тия условия, които поставят, са абсолютно... Между другото и условията на ГЕРБ са да извадиме пред скоба отношението към правителството на Орешарски. Каква скоба да вадиме? Това правителство вече забравихме, че го има. Да, те не искат да се забрави, се прави. Защо? Защото, вижте, хубаво, изкарваме пред скоба правителството на Орешарски. Опитайте господин Кадиев, може и да се прави коалиция, чието единствена цел е да изолират победителя на изборите от властта и дали на господин Кадиев минал през главата мисълта, че изолирайки партия победа от властта, пренебрегва вота на 100 000, които тогава гласуваха за ГЕРБ. Този опит за коалиция анти беше направен в предния кабинет точно от вас. И според мен беше правилно да се направи. Защото мнозинството от хората гласуваха, за да не бъдат ГЕРБ на власт. Независимо, че те се разделиха на различни партии. Дори и в момента, вижте, ето, задавам следния въпрос. Втори път, моля го направи това. ГЕРБ са спечелили всъщност 15,4% от гласовете на всички гласоподаватели. Всички не знаем колко си. 32% от 48% гласували. Това спечели ГЕРБ. Добре, тогава те имат ли право да съставят правителство по тази логика? Така, ако го смятаме, пък вие спечели тогава 5%. 7,4%. Не трябва да коментираме въпроса. Да. Тези са резултатите. 48, 58, добре, това е. Правителството се прави с 121 вота. В предния парламент ние направихме 121 вота. 3 различни партии. В този парламент ще видим кой ще направи. Но това, че някой е спечелил първи в света, е пълно с правителства, които се правят от втората партия. Такава направихте предишно, не завърши добре. Така направихте предния път. Вие бяхте второ, направихте кабинет и виждате резултати. Ако този път го направим, да приемем теоретично, че ние го направим, то не може да работи без ГЕРБ. То е ясно. Да. Аз за това казах, който и да го направи, мандата не е важен. Първия, втория, третия, петия. Важното е в него да бъдат системните партии. И те може да нямат министри, те може да го подкрепят, но трябва да си сложат подписа отдолу. Кажете ми, какъв е анализът БСП на финала, как се оправяте? Партията да извлече ли поуки от изборите, разбрали какво се е случило, ще има ли промяна на това изпълнително бюро, казаха, че има оставки, има депозирани, не знам какво означава. Всъщност няма оставки, както след това казаха. Според мен закъсняха и в това отношение. Трябваше да се вземат много радикални мерки и да се даде един символ, един дори и морален акт. Подаваме оставка, тъй като ние сме наследеното изпълнително бюро от Сергей Станишев, нека председателя си предложи него. То може пак да е същото, ама да си поеме той отговорността. Защото председателя трябва да е съвсем ясно, че има една година до следващите избори да направи нещо. Загубим ли местните избори, ще тръгне смяна и на него. То е ясно. И така трябва да бъде. Трябва да се научиме да си поеме отговорността и да получаваме наказанията, когато не сме спечели. Но урок още не е научен, казвате. Не е научен.
Очевидно, след като имахме 9-10 загуби преди това и въпреки всичко нямаше. Аз си мисля, че ако 2009 година, примерно, Сергей Станишев беше подал оставка, когато загубихме 2009, БСП щеше да е съвсем различна днес. И България щеше да е съвсем различна. Добре, остава да видим какво ще се... Кои са научените уроци и кои не са. Най-опасното е нищо да не се промени. Надявам се поне това да не се случи. Тоест да има някаква мимикрия, такава, която е... Разговорите са много тежки, виждаме, че не върват лесно. Да, факт. Ще коментираме точно това с последните ни гости за днес. След малко те ще бъдат тук да разберем как го виждат през тяхния поглед, през своята призма кабинета. Има ли го, няма ли го, предсрочни избори, по-добре ли е на всяка цена? След малко.